Ai piju voda? Ok, serio. Это я пью. Сейчас я произберу А? Voi mi traduci? Да, той себе се преужи, бета. Бета. А, виж, що ти лизи. Брата, той сака да ме убие. Не. Не гледай, Udra. Ti udra. Questo ako. I. Vabbè, pubblicata, mamma, ci credate. Macie! Види, то вот ми надо. Това съм мялка. Да. Има някакъв проблем с мялканието. Ето пък моя мялка. Ево да му е спал. Каже се той. Ето пак мялка. Ай ти да видам с този проблемът. Маче. Проблемът изкочи нека било само маче. А, да, не ти как това ми мялка. Коя? Ова е по-яко. По-глупо. Гледай, стол се върти. Може да се въртиш кай сакаш. Има бутки. Ти си бобки. Гледаш. Това да. Ево някакъв Синко. Замислете си колава да постоеше.